Внимание, ученици, гости, за посрещане на училищното знаме. Мирно! Скъпи съученици, зрелостници от випуск 2015 година! Добре дошли на нашето тържество празник, празник на зрелостта и успешното завършване. Ние сме водещите на тържеството Юзлем Ердинчова от 12 А клас, Джемиля Ахмедова от 12 Б клас. Гости на нашето тържество са госпожа Васила Георгиева, бивш заместник директор на училището. Госпожа Александрова, класна на 12 Б клас. Господин Василев, учител от нашето училище. Госпожа Нина Александрова от банка ДСК. Скъпи учители, наши преподаватели в предходните години, добре дошли! Давам думата на господин Димитър Димитров, директор на гимназия Симеон Велчев, който ще отправи своя поздрав към зрелостниците. Обръщам се първо към нашите абитуриенти. Поздравявам ви с успешното завършване на 12 клас след 4 години в гимназия Симеон Велчев. Времето минава бързо и неусетно. Преди няколко години и по-точно през 2011 за пръв път на 15 септември прекрачихте прага на гимназията и чухте училищния звънец. Първи ви посрещнаха класните ви ръководителки. Госпожа Маргарита Ганева на 9 А клас и госпожа Янка Александрова на 9 Б клас. През лятото на 2013 госпожа Александрова се сбогува с училището и неговите ученици, излизайки в пенсия. На нейно място дойде госпожа Младенова, която пое класното ръководство на Б клас. Днес и трите класни ръководителки са при нас. Бих искал да ги поздравя специално за големите усилия, които им струваха заниманията и отговорностите, свързани с вас. А вие, 12 А и 12 Б клас, не бяхте никак лесни за управление и обгрижване. Благодаря им за работата като ваши класни ръководители. Толкова много спортисти, които ни дадоха толкова много поводи за радост и гордост. За победите във волейбол са допринесли много выпускници. Кои са те? Айко Тадемов, нашата гордост. Той не само участва в състезанията на гимназията, но и усилено тренира в футболен клуб Светкавица, град Търговище. Шабан Ахмед, 12 А клас. Евтим Мирослава от 12 А клас. Кенан Юриев, 12 А клас. Георги Миленков, 12 А клас. Джунеид Пазриев, 12 Б клас. Юсуф Велиев, 12 Б клас. В отбора на момичетата, които също ни радваха с победите си, са и зрелостничките Айнур Мустафова, 12 Б клас. Севгинар Неедимова, 12 Б клас. Поздрав за всички гости е песента "Приятелки". За вас ще пее Салиха Мехмедова от 9 Б клас.
приятелки добри, вече идва време да се разделим. Бяхме ученички, приятелки добри, вече идва време да се разделим. Приятелко любима, не тръгвай в този час, че точно в него имам от тебе нужда аз. Пораснахме големи, без грижи и проблеми, но ето дойде време всеки своя път да поеме. Приятелко любима, не тръгвай в този час, че точно в него имам от тебе нужда аз. Пораснахме големи, без грижи и проблеми, но ето дойде време всеки своя път да поеме. Нашият випуск имаше своето участие в конкурси, състезания и олимпиади. Випуск 2015 се гордее с Изле Мердинчова, класирана на Светната олимпиада по литература. Айджан Сейханова заела първо място в турнирите по шах под ръководството на господин Йордан Йорданов. Джунейд Басриев, участник в турнирите по шах. Това бяхме ние. 4 години от живота ни беше свързан с живота на гимназия Симеон Велчев. Колко много грамоти, за колко много зрелостници. Така е, това е випуск 2015, сериозно присъствие. Дано само не сме пропуснали нечие име. Ако сме го направили, не вълнуйте. Скъпи приятели, сега с усмивка намигване веселите ни номинации. Номинации за ученици. Първа номинация – Мислите на един зрелостник. Номинирани са Шабан, госпожо Ди тормозва вратата. Кенан, класна няма. Георги, не можете да напишете на целия клас двойки. Втора номинация, много актуална, ти не можеш да ме спреш. Преведено означава кой отсъствал най-много от учебни часове. Искаш да кажеш отсъствал, защото е болен. Нещо такова. Тук го има, тук го няма. Кенан Юриев и Берхан Мустафа. Берхан Мустафа. Следва номинацията да разбера на випуска. Номинирани са Естин Мирослав от 12-я клас, Ахмед Ахмедов 12-я клас и печели Ахмед Ахмедов. Айнщайна на випуска е Бурак Абдулов. Номинацията винаги в час печелят Величка Атанасова и Петранка Атанасова. Смитка Сака от Дени Ержеева 12-я клас и Естин Ахмедова 12-я Б клас. Мис Смяса Айнус Ахмед 12-я клас, Сибел Хасанова 12-я Б клас. Пропончия на випуска е Поля Стоянова 12-я клас. Мистър слушалки е Мустафа Ридванов 12-я Б клас. Талисман на випуска е Назмия Себастинова 12-я клас. Подготвихме номинации за нашите учители с тайната надежда да ги накараме да се усмихнат и ако нещо сме сгрешили,
понякога да не ни се сърдят. Следва любимата ми номинация. Фраза на учител печелят господин Йордан Йорданов. За думите ще ви разкаже игричката. Господин Георги Димитров, напусни стаята. Понякога сме нетърпими, Понякога. но те бяха търпеливи с нас. Номинацията най-здрави нерви печели госпожа Маргарита Ганева. Имаше толкова много контролни, класни. От време на време някои попреписваха, понякога. Но имаше часове, които зорки очи ни гледаха. Номинацията Орлов поглед най-заслужено печели госпожа Василия Ахмет. Специален поздрав за нашите учители е песента "Учителко, целувам ти ръка", изпълняват Билге Болент и Дария Ерханова от 9 клас. Ние, 12-я клас, имаме изненада за нашата любима класна госпожа Ганева. Обичаме ви, госпожо! Случайна среща в жената бяла, учителката своя аз познах. Отминаме, не беше ме познала, затичах се, извиках и я спрях. И млада вкуси от злато в учебен час, и ако днес седяла безпощадно, то тя е побелявала от нас. Стигат решенията много и болките от другите и мен. Ти хора ни направи с тревоги, учителко любима тоба ден. Снегът куците падал е неволен, но аз не вярвам, че е сняг това. Кръг е ореолен, учителко целу